продължават с участие в Международен фестивал в Кралство Испания. Благодарим ви, че бяхте с обаятелните момичета и момчета от младежки танцов ансамбъл «Браво!», който в сравнително краткия си творчески път получава признание и покани за участие в фолклорни фестивали в страната и в чужбина. Отличното представяне на колектива в Чехия, Унгария, Турция, Франция, Полша, където печели първо място за професионално изпълнение на художествена програма и им осигури участие в Световен танцов фестивал в Република Южна Корея, където завоюваха второ място. Тези постижения ще ги отведат тази есен зад океана в далечно Мексико. Благодарим ви, че бяхте с очарователните дами от клуб Хоро. Които с завиден ентусиазъм танцуват български народни танци и успешно участват в редица изяви на общинско и национално ниво. През есента на 2013 година участваха в фестивал на фолклорни клубове в Република Турция. Благодарим ви, че бяхте с прекрасните оркестранти Желязко, Боби, допринася за достойното представяне на колективите. Това е плод на един неуморен труд, на една огромна любов към родния фолклор. Уважаеми гости, нека поднесем нашия поклон и благодарности към всички тях и техните чудесни ръководители Станка Иванова, Иван Добрев, ръководител на хора Петя Григорова, и да им пожелаем здраве и успех в предстоящите изяви народна и световна сцена. За прекрасния концерт цветя от инженер Колю Милев, кмет на община Сливен. Подаръци за ръководителите Станка Иванова и Иван Добрев от младежки танцов ансамбъл «Браво!». Цветя от очарователните дами на клуб Хоро.
тя от гражданско сдружение Свети Георги Победоносец. Аплодисменти за изпълнителите. Благодаря на всички, които са на сцената, че ви има, защото това сме ние, ръководителите, заедно с вас едно цяло, и ако не сте вие, нашия живот просто няма да бъде това, което е. Благодаря на публиката, благодаря на нашите прекрасни родители, на нашите деца, че са толкова всеотдайни всички. Много помагат. Благодаря на нашите родители, които помагат и да намерим парички за спонсорство да пътуваме в чужбина. От тази сцена искам да благодаря и на община Сливен за съдействието, за пътуванията. И какво казахме 2012-та? Корея ще има, сега казвам, че Мексико ще го има и Испания ще има. Така. Благодаря още веднъж. Поклон пред всички.